Ние отново сме навън, разбира се. Имам въпрос към вас, мамчета. Към колко часа излизате сега? Защото малкият при нас се буди към 5-6 сутринта, след цяла нощ спинкане. И съответно единия вариант ни е да излезем към 7, което, не знам, може би е прекалено рано. Не знам. А другата му дрямка, след като заспи, се събужда чак към 9. Така че единия вариант ни е да излезем в 7, другия вариант ни е да излезем в 10. Не знам, честно казано, кой е по-добрият вариант, защото днес излезнахме 10 и е вече много топло. Така че утре може и да пробваме да излезем по-раничко в 7. Вече снимам с новата камера и мисля, че е доста по-добре. Да. Взех си и такава батерия, соларна батерия, която се зарежда от слънцето съответно, защото съм по цял ден навън така или иначе и телефонът ми умира, а сега вече, започнах и да снимам, имам съответно и камера и таблет нося, за да си гледам някакви неща и е малко по-сложно с зареждането. Винаги забравям нещо да заредя, затова реших да я пробвам. Сега съм я оставила да се зарежда и тя е от Тему. Пазарувам си супер много неща от Тему, затова и съответно приех спонсорство с тях. Както видяхте, наскоро наспамих с разни рилчета. Между другото, нещата са неща, които аз бих си взела. Такава пръсмокачка супер много търсих и четка за баня. Вършат ми работа, затова и реших да ги промотирам. Наистина, аз си поръчвам много неща и не смятам да крия, че са оттам и ми вършат работа перфектно. Така, тук правят някакви пръскат ли, какво правят, не знам. Не пръскат, по-скоро косят и поливат ли, косят тревата май. Или пръскат там горе. Може би ще се преместим след малко, но да. Отново се включвам, този път вече от вкъщи и днес е денят след консултацията на Матис за 4 месеца. Тоест, направихме 2 ваксини. Малко е кисел и ме съмнява, че скоро може да започне да дига температура, за сега нямаше. И смятам да му следя температурата с SmartCare термометърче, което ще изпробвам. Термометъра също е с приложение. Още не съм го инсталирала и пробвала, но смятам за сега след обеда и вечерта да го тествам. Чувам много добри отзиви в интернет и смятам да го пробвам. Изпратиха ми го и така. Ако ми хареса, ще ви кажа мнението си съответно, със сигурност. Така, друго, което е много важно и интересно, поне за мен, е захранването. Темата за захранването. Защото чета много напоследък и ни е време, 4+, да започнем с захранване. До сега Матис е само на кърма, но педиатърката ми каза, че вече може да започваме, като каза да започнем с зеленчуци първите 2 седмици, и то зеленчуци тип карфиол, броколи, пащърнак, разбира се. Да забавим малко самия картоф. Може да започнем с сладък картоф също. Препоръчани също да включим след тези 2 седмици и месо, като да избягваме пилешкото, защото е бъкно с консерванти. И каза, че им се увеличават гърдичките на момчетата, така че по-добре е пуешко, заешко и друго, но не и пилешко. И аз съм окей с това. Има много хубави пюренца с други меса. След това да започнем съответно и с плодови и каша, оризова каша. Взех една оризова каша на хип и се надявам да е хубава. Силно се надявам да не събудя малкия, но това е кашата. 4+, оризова каша на хип. И между другото, всичките тези неща, 2 торби с неща, днес ги взех от DM и съм супер доволна. Надявам се да имам някой ден спонсорство с тях, защото много често си пазарувам, особено неща за малкия. И памперси. Памперсите им са по-тънички и са страхотни за лятото. 10 от 10. Много сме доволни на Baby Love, тяхната марка. И даже и сега съм взела и от водния вариант за морето, защото ще ходим на море скоро. И какво още на малкия? Всякакви кремчета. Кремчетата за подсичане са хубави, също на Baby Love.
И душгеловете. Маля, колко са им яки душгеловете на DM марката. Ето този ми е новият любимец, Sunny Fruits. Някои от тях са лимитирани, между другото, но мога да кажа, че миришат уникално. Уникално. Другите ми любимци са на Тесори. Мисля, че така се казваха. Но да, тези са ми фаворити. Освен това си взех и чайчета. Тя отново на тяхната марка. Само да спомена, че в приложението на DM пускат много често талони за 10, 15, 20% отстъпка на техните марки и на всякакви други марки. Но днес се възползвах в случая от техните марки конкретно. И за мен си взех нещо, даже две неща. Ето това мюсли е много яко. Много ми харесва и на мене също. Пробвала съм и с смокиня вариант, който беше много вкусен. Много вкусен. И гранолата. 10 от 10. Много ми харесват. И чайчета съответно за малкия и за кърмачка. Този е за кърмачки. Има в DM чай за кърмачки. Това много ми харесва, защото много места няма и много трудно си намирам. Освен, че по принцип си взимам от моята приятелка, която имат фирма за чайове. Но когато ми се наложи така и от някой магазин, като ми свърши извънредно, а тя е на почивка, си взимам и от DM. За малкия взех едно чайче с лайка, защото лекарката ми каза, че оризовата каша мога да я правя по принцип с кърма или с вода, но може и да пробвам с чайче. Мисля, че няма да му навреди или нещо. Аз знам, че е хубаво да им се дават чайчета, има всякакви варианти. Аз взех с лайка. И да, другите ми покупки са памперсите, държач за биби и душ гелове, още много. Но да, това беше най-важното, което иска да ви кажа за захранването. И страшно много се вълнувам. Утре смятаме с Мане заедно да пробваме да му дадем пащарнак. Чудех се дали с гумена, пластмасова или метална лъжичка да го пробваме, но в крайна сметка реших с от тези гумените силиконовите, защото са най-близки до нещата, които той е свикнал да пъха в устата си, като залагалки и всякакви такива ръкавички, които има той за зъбите. Така че смятам с силиконова да пробвам за първи път. Надявам се да имаме успех. Лекарката ми каза, че с кърмените бебета е по-трудно, но трябва да започнем от някъде. И така, стискайте палци. Смятам да снимам също, как за първи път му даваме. Апдейт от захранването на Мати. Мина изключително добре, перфектно. Даже не съм си мечтала да мине толкова добре. Само това ще кажа. Той си хвана лъжицата и си го бутеше в устата. Искаше още и още и още. Перфектно. Значи, ще има апетит, поне за сега. Пробвахме пащарнак, хареса му. Карфиол не му хареса. И какво ще му да... Морков. Морковът му хареса много също. И така продължаваме нататък. Да видим какво ще му е любимо. Много ми е интересно. Взела съм пюренце на 2-3 марки. Казаха ми, че каквото на детето му хареса общо взето. Интересно ми е, че повечето пюренца с месо са за 6+. А пък лекарката ми каза да започваме с месото след втората седмица. Не знам. Ще помисля, ще гледам още пюренца дали има за 5 или нещо такова, защото сме вече почти 5, така или иначе. И ще започваме с мръвката. С мръвката, защото господин иска да яде. Господинът иска да яде. Да, как ми се смее. И сега ще папа. Топля му пюренцето и ще папа. Тези нагревателчета са супер удобни. Имаме и такъв, който се свързва с батерийката и много бързо нагрява наистина. И мляко, когато съм навън, когато имаме седена кърма, я стопля изключително бързо. Супер бързо. Така че 10 от 10 за нагревателчетата. Добре. Ще хапваме и круша. Добре. Браво. Браво на Мати. Да, браво на бебето. Браво на момчето. Днес успях да понаредя гардероба на Мати. Има още някои неща, като пелени,
Да, най-вече пелени останаха, които може би ще са там горе, защото са зимни. Но да, тук са всякакви дълги чувалчета и якенца. По-надолу минаваме към чершавчета, пеленки, хавлийки. Тук от другата страна пък имаме всякакви органайзерчета с блузки с къс ръкав, блузки с дълъг ръкав, панталончета, къси панталончета. И какво ли още не. Мати има много дрехи, може би повече отколкото аз и баща му. Най-вероятно е повече от нас. Тук в първия шкаф са му ромпарите, които са страшно много, и чорапки и лигавничета. След това отдолу са памперсите, някаква козметика, която още малко трябва да доподредя. А пък тук имаме още гъщеризончета и летни гъщеризончета. А отдолу са му банските, хавлийките за морето. Ето такава възглавничка пчеличка, когато започне да сяда и да пада, да ходи. И шапчици. И това беше от мен за това видео. Надявам се да ви е харесало. Защото Мати, нашият герой, иска внимание. И сега ще яла, така че не знам, може би ще ходим на разходка, ако не е прекалено жега, защото си спинка повече днес. Буквално го оправих за излизане и предположих, че може да е малко гладен. Сложих го на гърда и заспа. И заспа нашия гюнак. Така че се наспа човека поне. И сега ще му мислим, ще играем. Айде, чао, чао!